Чувство няколко пъти треньора каза, че резултатите нямат никакво значение за него, но все пак Левски не е тим, който е свикнал да трупа поредица от загуби, макар и в контролни бой. Естествено, дори на PlayStation да играеш с Левски, като попаднеш два мача и ти става леко неудобно. Нищо, че си за джойстика. Нали, това го казвам в кръга на майтапа. Естествено, контролни срещи, но резултатите, поне лично за мен, са изключително важни. Предполагам и за играчите, и за треньорите.